Здравейте! Преди около един месец дойдохме тук при вас на гости и вие ни посрещнахте много добре, с много топли чувства и тогава ни разказахте за това събитие, което се случва днес и ни поканихте да дойдем. И ние ви обещахме, че ще дойдем. Ето ни днес тук на това наистина специално събитие, за което много ви благодарим за цялата организация. Невероятно е, магическо е тук. Предполагам всички хора, които присъстват и които са дошли, са усетили тази магия и това ваше желание, което сте вложили в това събитие. Разкажете ли малко повече за него? Ами този празник се води на зимнината. Направихме го миналата година за първи път, изцяло организиран и с идеята на певческия състав, жените, група да Изворен фолклор, които пеят в читалището. Решихме и го направихме. Ходим по фестивали, нали, по различни такива събори, надпявания и виждаме как хората правят и на нас не поиска да направим нещо, с което да съживим малко дълбокия двор. Освен големия традиционен събор, който имаме, искаше ни за нещо, където самите самодейци, хората, които отделят време, отделят средства да дойдат, макар че вие, както знаете, самодейца не е подплатен с нищо. Той не получава хонорар, той идва на добра воля тук, желание, сърце. И тези всички жени, танцовия ни състав, певческия ни, театралния ни, който имаме театрален състав, нали, отделят време, средства, начини да дойдат тук. И аз реших да го направя и да други самодейци. Като дойдат тук да се почувстват една хубава голяма сцена, да се почти някой оценят труда им. И днешното събитие миналата година беше грандиозно, но тази година е много специално. Много хора дойдоха, вие също, за което благодарим. Просто аз също не очаквах да се получи толкова вълшебно. Просто не очаквах. През цялото време бях под напрежение. Първо много състави, второ много деца, за което много се радвам, защото хубаво е да учим децата ни на български. Защото то започна да се губи във времето. Да, щастлива съм. Ние забелязахме, че и в тези състави има много са разнородни групите, има много деца от различни краища, от различни етноси, което е много хубаво, че тези деца се приобщават в културата, приобщават се в творчеството, за което отново благодаря и на вас и на хората, които са ги организирали, защото това е нещо, което наистина ни сплотява като нация. Да. Така е. И ние се радваме много и при нас всеки е добре дошъл. Не само да пее и да танцува, не само театрално да изнася. И като гост. Винаги всеки е добре дошъл. Да. Обичаме хората. Тук при нас ние сме институция, която не трябва да делиш никой. Ти трябва да помагаш на всеки. Всички сме еднакви. Точно така. Именно това е целта на читалищата, нали така? Да обединяват. Разкажете ли за вашата театрална група? Нашата театрална група е много хубава и много специална. Тя пак създадена в времето от госпожа Татяна Гаджева, която е била библиотекар на времето. Но от 2019 е подновена вече от нас. Нали, хората напуснаха работа, ние сме следващите. Не сме кой знае какви театрали, но за това време, което сме от 2019, сме направили 2 постановки пред публика и на други места сме изнесли. Отделно за всеки празник правиме театрални, наречем като сирни заговезни, бъдни вечер и винаги приобщаваме деца към нас от селото ни. Даваме им някоя малка роличка и ние големите с тях пресъздаваме даден празник. И с тези празници участваме на много фестивали и конкурси. Онлайн било, нали, като се обадят там, че има някъде и винаги печелим някакви награди. Първи места, хората са впечатлени. 2019 правихме една приказна коледна седянка, която беше с участието на всичките ни самодейци. Отделно имаме гости. Пресъздадахме коледната седянка такава, каквато я помним от нашите баби. Как са идвали момичетата, булката, която тази вечер, да речем, посреща гости, как идват ергените, как искат да я откраднат, как пеят песни, как тъчат на стана, как бродират, как плитат ръчки, как едното момче открадна едната булка на кончи. Да. Прекрасна е коледната ни седянка, заслужава се да се види. Страхотно, поздравление за това. Всъщност, нали, това има и възпитателна функция при децата, възпитателна образователна функция, защото вие вкарвайки ги в вашите пиеси и така нататък, вие им предавате не само творчеството, но вие ги обучавате деца, вие им давате така едно добро възпитание. Да, първо да почнахме даже от нашите си деца. Казваме ми го така откровено, защото децата от училището посещаваха певческия ни състав и танцов. Да опитахме да направим с тях, но
Много малко станаха децата вече в село, но приобщаваме и нашите. Значи първо започваме с нашите и покрай нашите другите виждат и те имат желание да се включат. И така ги водим по събори, по фестивали, по годишни на читалища. И мисля, че така наложихме и любов и на нашите деца към българското. Да. А разкажете ли за колектива тук? Колко... Вие ни казахте, че сте... Да, значи имаме 9 самодейца, които са в театралния ни състав. Имаме 11 танцорки и имаме 9 жени певици. А колко сте хванали да организирате тук? Точно. Значи, едната ми самодейка, Мария Белешкова, която е в певческата ми група. Господин Канал Бантова, която е библиотекар, аз съм секретар Жанет Караджбирова, подкрепени за момента председателя ни, който е господин Костадин Кротнев. И отделно още така от моите певици. Да. По-голяма подкрепа виждам от жените в певческия ми състав, но съм благодарна. Да. Нали, да всяка една помощ. Самото село не ни подкрепя някакси, не знам. Защо, но аз съм благодарна на това, но определено 3 жени знахме всичко. Точно така, и ние така оставаме с впечатление. Да, 3 сме жените, но го правим с любов. Ние го мислим, ние го организираме и казваме, че каквото и да се случи, то трябва да стане. Да. Просто трябва. Няма да спим, няма да едем. Нищо трябва да правим, докато ни свърши всичко това хубаво нещо. Ако може да заразим и останалите хора с тази прекрасна енергия, да заразим колкото се може повече хора, които ще гледат това видео. Наистина тук емоцията е уникална, усещането е прекрасно, хората са щастливи навън, забавляват се от сърце, слушаме прекрасна музика, наслаждаваме се на прекрасни танци. И всичко това нещо е едно творчество, което вие пазите и пренасяте за нашите деца. Пазим. И да много запазим, да много съхраним. Моля всички, цяла България и всички българи, които са по чужбина, бъдете българи и не спирайте, да пеете народни песни, да играете народни хора, да учите децата си и да ги обличате в народни български дрехи. Това е. Носията трябва да е. Библиотеката не съществува от много години. От 69-та година, когато е правено самото читалище, с помощта на доброволен труд от страна на всички жители на селото, създава се цялото читалище и най-вече библиотеката, защото едно читалище без библиотека, мисля, че не е нормално да съществува. Поддържана е много години в лицето на госпожа Шинка Колегова, която беше стара библиотекар. След нея на работа застъпи госпожа Татяна Гаджева. И от 2019 година библиотеката управлява моята колежка господин Канал Бантова. Печели вече 2 години проект за книги, в което обновяваме. Мога да кажем, че пред 2020 година библиотеката беше пред падане. Не само тя, но и цялото читалище. И благодарение на всички самодейци, които си организирахме, поканихме телевизия да ни снима. И благодарение на нашия председател, който беше и кмет тогава във времето, и с помощта на временното правителство тогава, управлявано от господин Стефан Янев, ни се отпусна една сума пари държавна, с която ремонтирахме покрива, библиотеката, залата за репетиции в читалището. Но най-важно беше покрива, защото без този покрив нямаше да го има днес това. Този празник, въобще читалището, децата, самодейността, всичко това си беше заминало. Да. Защото нямаше. Просто подкрепа от никъде. Молихме, питахме, съветвахме с различни институции. Всички дигат ramена. За голямо съжаление, читалищата са оставени на последно място. Да. Но ето, вие сте подели тази инициатива. Събрали сте се, организирали сте се, направили сте всичко и сте дързали, докато това нещо се случи. Да. Тоест, идва от вас тази цялата инициатива. Значи водата, тук в това помещение водата беше до тук. Всеки ден идвахме на работа, защото ние трябва да работим. Ние сме на 8 часов работен ден. И въпреки влагата и мухала, който се изказваха много господа, ама как работите тук, ама как така, имаше доноси, че да речем, ако 2 часа няма тук, пред тези 2 часа някъде едва ли не ти пиеш кафето. А ние бяхме тук и хвърляхме от тук грибем с кофе вода и хвърлим пред тези продължици, които виждате. Да. Влаги, таваните започнаха да падат, плафонерите падаха. Аз имам снимки, които също мога да ви ги покажа и ще ви ги покажа, които съм ги запазила, за да може да се види старото време и да видим това, което сме постигнали за 2 години. Абсолютно сами, вече с нея, с помощта на кмета,
сме изнесли всичко това. Това са 6000, към 7000 книги. Ме ги изнесли долу на първия етаж. В стая, която мислихме, че ще я спасим по някакъв начин. Но тече беше толкова голям, че водата вече студеше по стълбите като водопад. И се наводни всичко. Едва се умяхме да ги спасим. После сме ги сушили, работи. Беше много страшно. Мога да ви кажа, че това всичко сме го направили 3 жени, в лицето на библиотекаря една самодейка, помощта на кмета и един доброволен човек, даже не през цялото време имаше желание да ни помага. Това всичко сме го носили на ръце, отгоре до долу. Да, това са всъщност най-стабилните и най-силните инициативи, когато идват от някакво вътрешно убеждение. Тоест, вие сте била убедена, че трябва да направите тези неща и сте ги направили. И сте ги направили и за вас, и за тези, които идват след вас, и въобще за цялото село. Аз съм го направила, да. Разбира се. Точно до това, защото също съм... аз съм родена в Асеновград, но баща ми е от Дълбок извор. Аз съм карала летните си ваканции тук и за мен всичко това, което е оставено във времето и го помня и сега искаме да го съхраним, за нас е важно. Предполагам, всеки, който е на моето място, ще го направи, но на мен се случи и за това реших аз. Това сте поели, да добре. Направя, много е важно в една библиотека да има добро книгохранилище. Да, имаме. Виждаме, че вие също си имате тук. Имаме книгохранилище, имаме и склад тук, нали, книги, които са дарени, но по библиотеките вече не се разрешава да има книги по-стари от 89-та година. Има някакви такива нареждания и зато и това, което даряват хората, питат ни винаги. И ние предпочитаме да ги вземем, защото те ги изхвърлят. Разбирате ли? По-добре са тук при нас. Тук ги съхраняваме, долу имаме още една зала, но тя пак е за ремонт. И така сме ги сложили в едната част. Но хубаво е да има, защото има хора, които се интересуват от всичко. И от по-стари, от по-нови. Това е. Разкажете ми, тук сме в вашия музей. Накратко, какво е излиза? Нашия музея го е имало в читалището от самото му създаване, но от 2010-та е обновен. Направен е музей на музиката. Тук са дали твоите инструменти, както виждате, твоите снимки, различни музиканти минали през сцената на Дълбок извор. През следващите ще рече, че тук за първа година се провежда най-големия събор за народна музика в България. Всички тези музиканти, тракийската музика най-вече, са да почнали от нашата сцена в Дълбок извор. Тук специално, миналата година бяхме облагодетелствани с дарението на господин Иван Милев, виртуоза на акордеона на България, който е започнал своята кариера тук в това читалище. Първо неговия баща, после той. Докарал България да бъде известна навсякъде с неговата музика до акордеонист. Това са книги. Негови подарък, лично прати на нашето читалище, които са нотирани. Прекрасните му произведения. Ето, да, абсолютно. Трито книги са различни. Всеки, който желае, може да дойде тук и да ги разгледа. Не е богато на направено от сърце. Това са нашата носия на Дълбок извор. Това не е на дядовците ни. Тоест, това е типичната ви, типичната носия. Да, това са кавали и гайди дарени от останали от музикантите, защото читалището има много голям оркестър. Това е един от основателите на читалището във времето в далечната 1809 година. Добре, слушай, разкажете тук за това фойе, какво... Сега, значи това е след теца, на който ви казах, който е бил, като е започнал 2018 до 2020 и всичко започна вече да пада на големи отломки. Бялото флае, както и там, след отпуснатата сума, която направихме, не можахме, не ни стигнаха средствата. Читалището е много голямо, то е декар и направихме библиотека, както видяхте, тук надолу тръгваме по целия коридор. Имайте тук и да отидем в залата, която много ни е необходима и много ни трябва. Тя е лекционна зала. Там ги провеждаме всички събрания, всички сбирки. Там се събираме за някакви презентации, за работи и останахме без нея благодарение на този вечер. Тя просто тавана пада и непрекъснато имаме нужда да ни се помогне, за да можем да направим ремонт. Добре, нека да видим видео. Поне на едната зала и на музея, както видяхте, музея също пада. Вижте това как е. Това е.
защо ви доведохте тук? Защо искате да... Да, доведохме точно поради тази причина, че имаме нужда от ремонт на тази зала. Не ни стигат средства. Просто трябва да намерим на всяка цена, защото това нещо е много важно за нас. Тук провеждаме събрания, тук провеждаме репетиции, тук провеждаме презентации. Въобще много ни е нужда. На етажа в момента ни е само тя. Погледнете в какво състояние след теча. Просто това е... Не sé кой знае колко пари. Даже съм на мнение, нали, да направя една кампания след празника за събиране на средства, да може да си помогнем да я направим. Тавана, пода, едно измазване. Мисля, че не е кой знае какво, но те не могат да се намерят средства. Много ни е важно да го имаме. Разбира се, то вече може да е безопасно за това. То е опасно много. Просто ние сме бутали днес празника, за да може, ако някой влезе, да няма. То висеше много лошо. Много. Но махнахме нещата, така че... Но много го вижте какви участия, какво нещо е било. Това всичко е в това читалище. В тази зала мога да ви покажа колко неща. Много е болно тази тема, наистина имате нужда да направите ремонт. Да, имаме нужда да съумеем да направим. Мисля, че не струва кой знае колко. Дори да ни са пари. Просто било цимент, бар, бои, каквото и да е за нас е нещо. Това е. Защото читалищата няма средства. Ние сме с малка субсидия на месец, за издръжка тя едва стига за ток и вода. Те 100 лева какво да ти плати по-напред. Просто не става. Какво да правим ремонти и неща. Това е. Така, намираме се в киносалона. Тук ни доведохте, за да ни покажете къде провеждате театралните постановки, за които ни споменахте горе. Разкажете ни какъв е капацитета на тази зала, за какво ви служи? Залата ни е много хубава, но и тя пострада от теча, до голямо съжаление. Тя събира около 340 човека. Последната ни постановка, която направихме тук по мотиви на Рамбос или Галяна Богданка, ние бяхме заглавили Галяна Стефанка, тя събра над 200 човека публика. 9 човека артисти сме, изиграхме перфектно. Имаме покана от общинския кмет да изнесем в пленарна зала в град Първомай. Имаме покана от село Падарско, имаме покана от село Татарево. Поздравления! Ще идем, там да изнесем. Мисля, че сцената ни е прекрасна, много, винаги е декорирана. Винаги имаме декори, които за различни празници, за различни събития. Имаме много хубави гардеробни, но те вече са много разпаднати заради теча. Но се умяваме да ги поддържаме до някаква степен, за да може, ето като днешния празник, искат да те преоблекат, да се гримират, да се направят, да им е хубаво. Точно. И така. И тук имаме нужда от ремонт, но едно по едно. Но много е красива залата, наистина. Да, хубава е. Правена е с вкус. Хубаво е, когато имате такова помещение, където може да си изявявате спектаклите и това, което правите като творчество. Нашата режисьорка е много така емоционална дама. Така ли? Да. Тя е една от тези жени, които помага. Мария Белешкова. Тя е режисьор на театъра ни. И просто го може. Благодарение на нейната сила, на нейната енергия, направи от нас артисти. Да, защото когато има липса, театралното изкуство не е лесно, ние не сме артисти, нито сме го учили, това е самодейност, но благодарение на нея се справяме и мисля, че женим успехи. Харесват ни, което е хубаво. Точно за това се борим, да съществуваме.